gratitude et de reconnaissance, le président de la République a décidé de décorer plusieurs personnes étrangères, récompensant ainsi leur mérite dans leur soutien direct à la lutte armée du peuple algérien. Parmi ces personnes figurent 3 citoyens bulgares, en l'occurrence, à titre posthume, feu Georgi Naidenov, le capitaine de vaisseau Vassil Balchanov et le metteur en scène Христо Ганев. По този повод и в знак на благодарност и признателност, президентът на републиката реши да отличи редица чужди граждани, възнаграждавайки техния непосредствен принос в въоръжената борба на алжирския народ. Сред тях са и 3 български граждани, а именно покойният Георги Найденов, посмъртно, капитан на далечно плаване Васил Вълчанов, Христо Ганев, режисьор. Madame Slavka Naidenova, au nom du président de la République algérienne, démocratique et populaire, j'ai l'honneur et le plaisir de vous remettre la médaille commémorative du 50e de la Révolution du 1er novembre 1954, destinée à feu Georgi Naidenov en reconnaissance de sa contribution à la lutte de libération nationale de l'Algérie. От името на президента на Алжирската демократична и народна република имам честта да ви връча възпоменателен медал по случай 50 годишнината на революцията от 1 ноември 1954 година, присъден на покойния Георги Найденов, знак на признателност за неговия принос към национално-освободителната борба на Алжир. Permettez-moi également de vous remettre le diplôme ou cette médaille qui est en langue arabe, mais nous avons fait au niveau de... On avait fait une traduction du texte en bulgare pour nous. На арабски език, придружен с превод на български език. Au nom du président de la République algérienne, démocratique et populaire, j'ai l'honneur et le plaisir de vous remettre la médaille commémorative du 50e de la Révolution du 1er novembre 1954 en reconnaissance de votre contribution à la lutte de libération nationale. От името на президента на Алжирската демократична и народна република имам честта и удоволствието да ви връча възпоменателен медал по случай 50 годишнината на революцията от 1 ноември 1954 година, знак на признателност за вашия принос към национално-освободителната борба на Алжир. Благодаря. Много благодаря и всичко лично на вас. От ваше име да благодаря на правителството и на президента на Демократична народна република Алжир за високото отличие, голямата награда, която току-що получих от вас. За моето скромно участие в снабдяването на алжирската армия с необходимото оръжие, за да може достойно да воюва срещу своя противник Франция. Au nom du président de la République algérienne démocratique et populaire, j'ai l'honneur et le plaisir de vous remettre la médaille commémorative du 50e de la Révolution du 1er novembre 1954 en reconnaissance de votre contribution à la lutte de libération nationale de l'Algérie. От името на президента на Алжирската демократична и народна република имам честта и удоволствието да ви връча възпоменателен медал по случай 50 годишнината на революцията от 1 ноември 1954 година, знак на признателност за вашия принос към национално-освободителната борба на Алжир. Връчваме също algérien qui accompagne cette médaille. която придружава Il est медала en arabe, mais il y a également une traduction anglaise du texte. Придружен с български превод на текст.
Но съм много повече смутен и респектиран от това, че съм тук наред с Георги Найденов и капитан Вълчанов. Là, au même titre que le défunt Един филм все пак е филм. Георги Найденов et Какъвто и да е той, le е capitaine несъизмерим Вълчанов, с делото на parce qu'un Георги film, Найденов, quel qu'il soit, n'est pas à la hauteur подвига de l'œuvre на моряците. de Георги Найденов, които се пожертваха, Nous souhaitons à tous une longue vie. и да си пожелаем взаимно дълъг живот, Et nous souhaitons à l'amitié algéro-bulgare de rester toujours solide, да си пожелаем quels que също soient les така événements. българо-алжирското приятелство да остане все така здраво. Et je voudrais rendre un hommage aussi particulier à tous les gens qui ont travaillé en Algérie. Особена почит бих желал да отдам на всички, които са работили в Алжир. On ne peut pas oublier quand même leur contribution. Ние не бихме могли да забравим техния принос. Elle rentre dans la lignée des gens qui ont combattu avec nous pendant la guerre de libération. Те са част от нашите редици, от нас, които се борихме за освобождението на Алжир. Avec son На това,